Полетът за Нидерландия рано сутринта. А у нас няма лаборатории, които да работят денонощно. Така на Елена Мерджанова и се налага да направи антигенен тест директно преди полета на летище София. Предварително се свързва с аерогарата. Оттам не дават конкретна информация за цената на теста. Свързва се и с лабораторията, която прави тестовете на летището. Уведомихаме, че цената е 45 лева и е невъзможно, тя е фиксирана цена за тяхните лаборатории. Остава изненадана обаче, след като и връчват касовата бележка за тестването на стойност 75 лева. А табела с обявена цена на антигения тест на летището няма, казва Елена. Никой не ми даде точен отговор защо и къде идва разликата в цената. На територията на летище София има три наземни оператора. Всеки един от тях обслужва и има договорни отношения с различни авиокомпании. За България ОНЕР от летище София обясниха, че нямат отношение с тестването и частните лаборатории. Свързахме се и с лабораторията, която прави тестовете на аерогарата. Оттам заявиха, че техният ангажимент е да изследват пробите. От компанията наземен оператор обясниха за България ОНЕР, че тестването с антигенни тестове в разкритите пунктове не са задължителни, но са направени за удобство на пътниците. От компанията за наземно обслужване работят в колаборация с една от най-големите акредитирани лаборатории в страната, а разликата в цената е логично следствие от допълнителните разходи, които изисква разполагането на мобилен пункт за тестване дори и в малките часове на нощта. Ако мога да излезна достатъчно бързо на време, да, добра идея. Естествено, че е по-удобно тук. Бих се възползвал при условие, че се налага да го представя някъде, нали? Предполагам, че за всички туристи, пристигащи, заминаващи ще бъде удобно. И още. От компанията посочиха, че работят и по това. На летище София скоро да има и налични мобилни пунктове за PCR-тестове.